Здравейте, мили мои, ето че дойде време и за поредното различно видео, което смятам да кача в този канал, а именно видеото, в което ще вдъхнаме живот на ето този мъртвец. Чуете какво е това? Това е, някои от вас може и да помнят, но през 2014 година, далечната 2014 година, 10 години, излезе един лаптоп на Lenovo, който за времето си беше изключително добър и който се водеше гейминг лаптоп. Това е така наречения Lenovo Y500, ето го, може да го видите. Едно лаптопче, което беше началото на този YouTube канал и благодарение на него първите видеа, които записвах, се случваха. Но също лаптоп, който е пропътувал хиляди километри, защото го носи с мен навсякъде, където и да съм, а по това време, знаете, карах голям камион и той ме спаси от много така скука, тъй като можеше да си игра дори и в камиона на любимите игри. Та, какво се случва с този лаптоп? Този лаптоп през последните няколко години стои тук заключен, затворен и не се ползва за абсолютно нищо. По проста причина, не защото не работи, а защото харда му вече почна да работи по-бавно. Той е с 8 гигабайта RAM и с някаква GeForce 650M, което предполагам означава нещо от сорта на някаква видеокарта за лаптоп. Няма представа. Много ми се искаше да го съживя. Та, за целта, тъй като той е с 8 гигабайта RAM, съм взел, разбира се, две платки от по 8, ще го направим 16 гигабайта и едно SSD от 512. Оригинално той идва с 1 терабайт хард диск, който обаче, както казах, вече е доста отслабнал, доста бавно работи и не че му има нещо, нищо му няма, просто ще го свалим, ще сложим SSD-то, за да е още по-бърз. Взел съм си едно SSD на Team Group. Разбира се, и двата продукта, всичките тези продукти съм ги взел от Ardes, тъй като има магазин тук наблизо и бяха на що горе добра цена. Общо тези неща струват около 150 лева, така че смятам, че за 150 лева ще мога да си вдъхна живот на стария лаптоп и да го ползвам за някакви неща, когато наистина имам нужда и нямам възможност да съм тук пред машината. Ще направя след един на това, сега ще го разглобим, ще му сменим термопастата на процесора, ще му сменим рамта, ще му сменим харда и ще видим какво се случи с този лаптоп и дали ще успевате да го направя, така че прехвърляме директно в следващата сцена, така че давайте да действаме. Аз съм човек, който си пази нещата и с годините съм се научил наистина да уважавам парите, които съм дал, и когато имам възможност да направя някаква промяна по продукт, който съм си купил, за да го върна към живота, какво по-хубаво от това? Защото този лаптоп, както казах, за години се струваше 1790 лева, ако не се лъжа, и е грехота първо да стои така и второ какво да го направя, да го продам, да го хвърля, колко пари ще му взема. Така че най-доброто, което сметах, че мога да направя, е да му взема, както казах, ета RAM и да му сменим и SSD-то. Дайте до първо това, което ще направим, е да го отворим, за да видим всъщност какво има вътре. Сега съм махнал вече отдолу болчетата, които са необходими. Тук при него по-странното е, че не знам дали може и при него, че си, или тук просто трябва да го отключим от тук през едно от тези бутончета и да го издърпаме по някакъв начин, къде беше това. Оп! И да го изкараме CD-то, което вече малко лаптоп има CD-та, тъй като примерно жена ми има сравнително нов лаптоп, който обаче вече няма CD. Затова, момчета, че дайте да го отворим. Отварял съм го лаптопа да го почувствам много пъти, но до сега не съм го отварял да му сменям термопасата. Затова за първи път ще го правя, ще видим докъде ще го докараме, как ще стане и ажба дали ще успеем да стигнем до процесора, за да видим какво състояние е термопасата. Така и така съм го отворил да му сменим пастичката. Ето го харда, тук съм махнал вече и двете болчета, които го държат. Ще го дръпнем. Има една стойка, която трябва да освободим и нея. Така че, момчета, надявам се, това видео не го правя, за да ви покажа, аз си поправям лаптопа. Аз ви го правя, за да ви предам едно съобщение, наистина, да ви кажа, че ако имате нещо някъде, където стои и не знаете дали да го ползвате, дали да не го ползвате, а имате възможност да си го направите сами, вземете и си го направете. Знам, че много хора има, които не разбират, които им е трудно, но в днешно време пък има страшно много видеа и може да намерите всяка информация за всеки един продукт, как се отваря, как не се отваря, какво има, какви части мога да смените.
и е много лесно. Така че да. Защо да не? Като има вариант. Сега дали ще успея обаче да отлепя тук това фолио, я да видим. Не го знам, това фолио е някакво, предполагам, което може би вече няма да има нужда от него, след като махнем харда, а ето го и него. Ето какъв е харда. Харда, момчета, е на Samsung 1 терабайт. Пак ви казвам, нямам проблеми с този хард. Супер хард, че аз съм много доволен. Но... Що да не го сменяме? Все пак това е SSD. Това е SSD... колко казах? 512. И мисля, че около 500 и няколко мегабайта в секунда му беше четенето. Също толкова му беше и записването. Предполагам много, много по-бързо от това от този хард, който имаме вътре. Пък, в крайна сметка, така ще върват по-бързо програмите. Не, че ще слагам някакви игри, защо пък не, пък може да си сложа някакви по-електрички игри, които да го да си играя, като не съм вкъщи. Но по-скоро това, което ме интересува, е да му да му сложа програмата, с която обработвам, тъй като тя не е някаква тежка програма, а просто ще мога да си я... това беше така... Така... Окей. Просто ще мога да си обработвам видеята, когато не съм вкъщи. Качвам си ги, ще ги качвам сравнително бързо и няма да се занимавам. Заето всичко ще бъде. 2014 година, няма да забравя, отидох си го купих от Технополис и си викам, а те ще ги убия с този лаптоп. Взех го и разбрах тогава разбрах, че всъщност лаптопите не са толкова много за гейминг, колкото съм си мислял. Не, че съм нямал часове игра пред него, не, че не го ползвах с години, но към това време нямах възможност да си купя настолен компютър, по простата причина, че не, че нямах парите, а просто нямаше къде да го държа този компютър и нямаше откъде да записвам. Бях постоянно в движение, постоянно бяха някакви места различни и беше безсмислено да си взимам компютър, който да не мога да ползвам и да стои някъде и да ме чака да се прибера. Затова и го купих на този лаптоп. Така, оставяме го на страна. Ще му махна и тук ръмта, която, както казах, са две плочки по 4 гигабайта на 1600 МГц, ако ви е интересно да знаете. Не, че имам пак отново, няма проблем с тях, работят си, но просто като имам вариант да му сложа 16 гигабайта. Добре, я да огледам сега, дали ще мога да намеря всички необходими, и това даже ще си го сложа и тук, да мога да стабилирам болчета, които са различни от тези, които сега. Доколкото знам, като го завъртиме на обратно, тук има болчета, които трябва да разхлабим, а тези болчета държат клавиатурата отпред. И после ще измъкне клавиатурата. И по какъв начин ще стигаме до процесора, нямам представа, така че дайте да го разгледаме и да почнем. Знам, че са 10 на брой, трябва само да ги намеря. Така леко поглеждане в интернет се оказа, че тук е някъде, сега като го отворим това път, би трябвало да успеем да отворим и да отключим клавиатурата. Ever.
Братле, така не съм се борил с никой лапта. Той не иска да се предаде и не иска да се предаде, но имаме напредък и ето, че по някакъв начин, благодарение на YouTube отново, да изкарам тази клавиатура и най-накрая да видим какво се крие зад нея. Така, сега тук трябва да има една букса отдолу. Я да видя. Добре, изкарахме клавиатурата. Интересно на тази клавиатура е, че има два кабела, защото един е за самата клавиатура, а другият е за RGB-то, предполагам. Така че продължаваме напред. Отървахме се от клавиатурата. Тук сега трябва някъде да ми се крият някакви болчета. А може и да не се крие нищо, може би просто ще трябва да... Оп, тук имам още една букса, която е за Power бутона. Махаме го. Ужас. Аз не знам дали мога да събера този лаптоп. Това е първият лаптоп, който ще разгубя, няма да събера. О, ще, братле. Добре, предполагам, че тук някъде имаме видеокарта и процесор и трябва по някакъв начин да стигнем от тях. По този начин имам определена бройка. Но... Тук... Три. Четири. Четири. Пет. И шест. Как ще ги отлепим тези работи? Нямам идея. Аз в момента разсъждам, мисля как ще го събирам. Това ми е по-големия проблем, мисля, че. Да. Добре. Чакай, официнка. Тук има термин подложки, които няма да пипаме. Ще си го оставим тях, няма да ги сменяме. Вентилатора е окей, горе-долу. Аз ще му пусна една прох смукачка, макар че това не е наложително. Към този момент, но сега трябва да взема и да изчистя тези чипове и да видим какво разполагаме и да сложим термин. За почистването съм си взел, а...
тежко за уши, някакви обикновени тампончета за грим и спирт имам тук едно шеше лице. Така че ще почнем първо тежко за уши. Да видим как ще станат нещата. Я да видим самата. Това, което трябва да направим, е да върнем обратно, да си сложим термопастата, да си върнем обратно охладителя. Ама чакай сега, то друга идея. Мах. Трябва да свършим друго. Преди това трябва да вземем да изчистим тези хийци. Това термопаста, като е останало тук. Така, идва по-забавната част вече, която поставя началото на връщането на нещата обратно. Така. Пак да тръпнем отгоре. Лекочко върху видеокартата, върху процесора. Което трябва вече да сложа паста. За термопаста използвам някаква българска термопаста, не съм си взимам някаква специална, ползваме за абсолютно всичко. Има същите характеристики, като всички останали термопасти. Почваме да сгубяваме. Това е момента, в който започваме вече отзад напред нещата и почваме да сгубяваме. Сега не знам дали ще стане, сигурно ще отнеме повече време, но дайте да поставим тези от тук болчета и да видим какво става. Също както и при компютъра, не затягаме до края. Натягаме лекичко според посоката, според това дали не е написано 1, 2, 3. Просто докато леко започне да обира. И след това просто ще ги натегнем допълнително. 1, 2, 3. Като може леко да давате един оборот на обратно, за да му, за да го подходите болчето, да не въртите направо. Няма лошо. Е така на оборотче назад, оборотче вече по посока на затягането. Така. Едно. Две. Три. 4, 5, 6. Затягайте хубаво, защото не да го се опитвате да го счупите, но затягайте добре, защото в момента се случва да оставам съвсем малко. 6, 5, 4, 3. Съвсем малко незатегнато и веднага се отразява в температурите. Съвсем леко е трябвало още да натегна и веднага. Така, момчета, започваме с обратното броене, а именно сгубяването. Дайте да видим какво става, защото аз имам чувство, че няма много сгубя това тобица. Така, след малко чудене и една критична ситуация, в която едва не отрасках дисплея и може би му направих една малка джазга, но не е също страшно. Мисля, че успях да стигна до момента, в който да взема и да затегна няколко болчета по дъното. Точно от тия тук, защото както ми спомням най-точно тия беличките, после ще взема от другите. За да мога да го позиционирам това дъно, да го завъртя лаптопа и да почна да включвам бухси една по една. Така че момчета, започваме сгубяването на обратно.
Но не забравя някой е бос. И някой е болч. Някъде. Добре, един съвет винаги, когато слагате тези кабели лентовите, никога не ги прегъвайте, внимавайте как ги слагате и винаги проверявайте буксите, дали са штрахници както трябва, дали самия кабел е влезнал както трябва. Е така съвет да се знаете. Хубавото е, че вече знам тази клавиатура как се штраква и как се вади. Окей, затваряме го вече, за да няма проблеми с дисплея, да не го надера и остава да почна да събирам тук отдолу, лека по лека. Беласите изглежда вече доста по-събран. Не знам колко ви успяхте да видите от цялото сгубяване и разгубяване, но тъй като на мен трябва да ми е удобно да мога да виждам. Ето ви казвам, на мен трябва да ми е по-удобно да виждам, отколкото на вас. Така че действам по задачите. When I'm lonely,
слагаме и нея. И смятам, че сме готови. Единственото, което може би сега трябва да направим, и за което трябва да направим, това трябва да се го монтирам. Това е за SD картата. Това капаче за SD картата го бях загубил и много дълго време не знаех къде е, обаче по спечение на обстоятелствата успях да го открия. Така. Зачакаме. Трябва да сложим синята. Да, не мога да повярвам. Не мога да повярвам, че го събрах. Интересно е, че му остана едно болче. Остана едно болче, не знам откъде, може би някъде от дъното ли, не знам. Но предполагам, че няма да е проблем, я да го гледам пак. Едно болче винаги, не знаете, винаги остава едно болче. Тук не е штракнало, така. Ами момчета, сега не ми остава нещо друго. Освен да го гледам. Да го включа към тока. И да видим дали ще тръгне. Айде! Момчета, ето го и момента на истината. Не съм го пускал, само му сложих зарядното. Ето и флашката тук с Windows-а. Ще сложа само, че от тази страна, че тук са сините USB-та. И я да видим, сега ще тръгне ли този лаптоп и дали ще първо трябва светни клавиатурата. Светна. Братле, моля ти се. О, ес, брате! Единственото нещо, което трябва да направя, е просто да бутна бутовото устройство, да го направя да е флашката, след което автоматично си тръгна, тъча си работи и сега не ми остава нищо друго, освен да взема да си инсталирам Windows-а и вате да видя как работи лаптопа. Така че, момчета, това мисля, че беше достатъчно, ще го видим малко по-нататък, дали ще успея да инсталирам Windows-а както трябва, дали ще тръгне както трябва и какво съм сложил, какво не съм сложил. Така че, ще дойда след малко. Айде, че малко работа. А тук, докато инсталирам Windows-а, просто искам да ви посъветвам да не се плашите и да не се страхувате от това, че има неща, които не разбирате. Пробвайте различни неща, експериментирайте с вашите способности. Не знаете къде ще, какво може да ви помогне в живота. В случаето мен те неща ме вълнуват. И за Right Keyboard Layout, iOS, yes. И искаме да добавим и български фонетичен. Така че мен това са нещата, които ме привличат, които ми харесват наистина, които обичам да правя. И с риск дори да повреда нещо, си казвам, братле, по-добре да повреда нещо, за да знам как да го правя по-нататък, но да съм пробвал и да знам, отколкото да не пробвам и да ме е страх и да не науча абсолютно нищо. Да, това е по-трудният вариант да научите каквото и да било, но аз ще продължа да си инсталирам тук Windows-а и после ще ви направя едно завършващо мнение, там е някакво аутро. Айде! Ето ни към края на това видео. Идеята му беше не толкова да ви покажа, че мога си сменя харда и рама и да забравя едно болче да сложа, защото виждате, че аз се уча в момента с всяко едно нещо, което правя. Разгубявал съм други лаптопи, сменял съм, но този никога не съм го разгубявал до такава степен, в която днеска го разгубихме. И както искам да кажа, че идеята на това видео е да не се плашите и не се страхувайте да пробвате нови неща. Пробвайте, разгубявайте. Ако примерно имате някаква страст да разгубите нещо, разгубете го без значение дали е компютър, дали е някаква машина, дали е приемало нещо на колата ви. Разбира се, в рамките на нещо, което малко от малко може после да го съберете. Но наистина пробвайте, ще натрупате повече опит, ще научите нови неща. По-нататък ще може да правите някакви неща, които са още по-сложни. Не се знае в живота какво може да ви предложи, за да
и да използвате тези знания. Не се знае каква врата може да се отворите, така че може да си направите голяма беля, разбира се, като ръбърниката и не разбирате, но преценете според това, според възможностите си. Ако е нещо, което наистина знаете, че няма как да го направите, просто не го правете. Но ако има вариант да погледнете някъде, да проверите, да прочетете, да видите и да сте способни да работите с ръцете си, пробвайте, момчета. Аз, ето лаптопа в момента работи. Ако видите това, ако гледате това видео, значи и ако стигне до вас, чакайте, че още съм превъзбуден от това, че съм го направил. Значи всичко работи. Защото аз това видео ще го обработя на лаптопа следващите дни. Така че, мили мои, бъдете смели, бъдете добри, бъдете отговорни, не спирайте да бачкате и да работите върху себе си и изобщо да се опитвате да се апгрейднете, да имате мотивация да правите нови неща. И това, че нещо не разбирате и че не знаете, не значи, че не може да го научите. Действайте напред и успех! Айде!